Маслините се слагат в касерола, заливат се със студена вода и се кипват. Варят се една минута и след това се отсеждат. Това се прави още два пъти, за да се обесолят добре. Захарта се смесва с 350 мл. Вода и лимона, нарязан на много тънко. Кипва се и се готви 10-12 минути. Течността се предсежда, а лимоните се притискат хубаво, за да се изцедят. Маслините се смесват с сиропа, меда и обелената и нарязана на купчета ябълка. Сместа се вари 15-20 минути. Охлажда се и се пюрира едро. Поднася се с хляб и сирене.